Едни Божии слуги. Един човек, който Господ призва. Сами аз съм се чудил, викам, защо пастор Илчо, Божият слуга, е различен. Не обича да говори много. Много пъти съм говорил и вече знаете ли какво? Знам вече как той общува. По телефона 2-3 думи. Всички ние сме различни. Но така Господ го е призвал и той най-добре ще се представи. Но той е един Божий човек, който Бог благоволи да живее в друг квартал, но да служи помежду братята роми, от ромски и мюсюлмански произход, от всякакъв вид. Той нещо ще каже повече за самия себе си. Ще помоля пастор Илчо, нека да заповяда, а всички ние нека мощно ръкопляскаме за Господа, защото Той заслужава единствено само Господ. Заповядай, пасторе, много ти благодаря. Hallelujah, Lord, hallelujah. Oh, hallelujah. Say the season for Lord of Jesus. Oh, spirit of Jesus. Jesus. Hallelujah. Слава Бога. Наистина, аз се радвам това да виждаш, че мога да бъда тук между вас. Петко ми нарисува добре. През годините в служение и в това, че съм християнин. Навсякъде, където да отида, виждах, че нашите роми, брати и турците, мюсюлманите, чоколно ще изказваш. Много говорим. Да, ще усилим. Усилете му микрофона. Да, благодаря. Реших в себе си да не говоря много. Но Господ знае, само Господ знае. Специално вас, тук в Ямбол, колко много ви обичам. Не съм дошъл тази вечер да съм много. Дойдех, защото преди 2 седмици имах подвождение от Святия Дух. Господ даде едно слово, той от време на време ми дава нещо за Ямбол. И аз идвам. Съм благодарен, че може да ме употребява по този начин, за да видя Неговата слава, за да видя как се развивате и как повече се увеличавате в Господа. Преди години Бог даде едно слово и ние бяхме при Генчо и Петю беше там. И словото беше за овцата и за човека. Човекът с съхналата ръка. Исус каза, човека е по-скъп. Бог ме изпрати тогава да говори за това, че църквата трябва да се изцапа, трябва да се грижи за хората, които са отвън, независимо от какъв етнос, каква култура имаме. И днес, след може би 7-8 години, аз видях с очите си добър плод. Видях, че вие започнахте да слушате Господа. Амин. И Бог започна да изпраща души на спасение. Халелуя. Разбрах и много се радвам, че общувате, да се молите. И аз се радвам, че гладът не може да събори Ямбол. Амин. Кризата не може да намали вашата вяра. Благословени да сте в името на Господа. Аз съм женен, имам 2 деца. Моята голяма болка е моят син. Той от малък
беше с мен така, това по църкви, там израсна, там се роди. Но после реши да живее свой живот. Но знам, че Господ е написал в книгата Неемия 1 глава, че даже и по всичките краища на пътища на света да бъдат разпръснати, ако ние се молим и вярваме, Господ ще ги върне отново в дома за своя. Между вас имаме един друг скъп човек, скъп приятел. Всички сте ми много скъпи, но Никито ми е като син. Аз много го обичам. Той е сериозен мъж. Той знае, се моли за мене. Всеко също знае, аз не крия нищо. По-добре вие да знаете. Имам дъщеря, имам внучка, съпруга. И за мен е голяма чест и привилегия да служа на Господа. С двама скъпи хора съм от църквата. Може би ги познавате, може би не. Моля да се изправиш. Да кажеш някакво думички. Дай му другия микрофон. Халелуя. Аз казвам се брат Мурат. А повечето сигурно ме познават и не исках да кажа нищо, исках само да слушам. Обаче нещо не мога да се задържа, после ще кажа. Искам да спомня Господа. Знаете ли, има 3 неща, които Господ прави непрекъснато за нас. Шалин. Ще започна първо с един въпрос. Пурко, що ти спира микрофон? Всички ние Божие творение ли сме? Той не е. Вярвате ли, че сме Божие творение? Може ли детето само? Ще извиняваш. Халелуя! Това прекрасно създание. Божие творение ли е? Вижте Господ колко прекрасно ни създава, колко прекрасно ни сътворява. И точно искам за това да споделя за тези 3 неща. Господ се грижи за своето творение. Господ непрекъснато се грижи за своето творение. Той никой не остава това, което е сътворил. Второто искам да кажа. Имаш ли проблем? Предай го на Господа. Той е верен да ти помогне. Той се грижи за това, което е сътворил. Той се грижи, брате мои, сестри мои. Затова Господ ви обича и не ви оставя. И затова се грижи непрекъснато за своето творение. И още по-важното е, че ние имаме един велик цар. Царят на царете, който води своето стадо към спасение в небесни места. Нашият пастир, казва словото, той не е наемник, а е дал живота си за нас. Именно за това той управлява това, което е създал. Благословен да е Господ.